Здравейте! Днес ще ви покажа RAK агент, който ние направихме за наш строителен предприемач. Какво представлява RAK агент? RAK агент е база данни, която я прави на по-малки части, така наречени чънкове. Когато имаме голям масив знание, трябва да го раздробим на чънкове, оттам за да може да използваме самата информация. Ние използваме Pinecone, може да се използва Superbase, Mongo, зависи кой провайдер искаме да използваме. Ние използваме в момента Pinecone. Така, какво представлява чат? Нашия агент. Има чат тригър, AI агент, който е мозъка на събитието, плюс мозъка на това събитие е 5 мини GPT на OpenAI. Имаме календар на Google, който търси свободни дати. Ако свободна дата, която клиента търси, вече запазва събитие, изпраща имейл и векторната база. Нека го тестваме в момента за вас, да видите какво представлява. Стартираме чата с него. Активира нода, който е GPT агента 5 мини и започва разговор. Тук не пита кой от имотите ние на предприемача искаме да питаме за информация. Какъв тип? За да може да предостави максимално точна информация. Тук не изпраща линка, който съм го заредил горе, да видите типовете свободни апартаменти и се разглеждат. Сега искаме локация. Когато да пишем локация, той тръгва в векторната база да търси къде е локацията за по-подробна информация, дограма, тук тип строителство, което е налял самия инвеститор, ние сме го заложили вътре, за да може да има тази база знание. Тук сградите се прави така отлична функционалност, вади абсолютно всичко, кога ще вземе Акт 16, етапите и така нататък веднага в базата знание. Сега даваме оглед. И сега ще ми зададе типичен въпрос за информацията, която той трябва. И вече му преседаваме. Превръщам да нам за утре. И вижте в момента как се държи самия агент. Пак казвам, това може да е за WhatsApp, за Viber, Telegram, няма значение. За вашия сайт, вече по желание на клиента. В случая тук този AI агент е за вебсайт на инвеститора, който ние сме го направили лично персонализиран агент за него с нужното база знания, която той не е предоставил, с нужните нодове, които той иска. Тук може да служи Google Sheet, може да има ERP-те, CRM, каквото желая клиента, ние може да бъде го изпълнен. Виждате как веднага тригира нода за свободна дата. Подарахме му коя дата иска. Сега ще активира нодовете, които са в векторната база данни и виждате как вече екзекутира целият нод и вече огледът е насрочен. 01 изпратени имейла, виждате тук, изпратени имейла на Гъхобинов, доскоро, абсолютно всичко. Професионално, точно и Ако желаете AI агент за вашата фирма, моля запишете си безплатна консултация и ни последвайте в социалните мрежи. Благодаря ви.